Ти за какво? За какво са ми дразниш, че ми чуш ли капика? Тати, тати. Това вика тати. Вече това вика тати. Да чувам. Не еш Боби и той. В разстройство. Бе, брат, какво да правят, тъй като няма деца, нали ги съкръщават, тъй за какво се обажда да вика децата? Не, ми има неко болно и няма кой да го гледа и те го водят и заразяват другите. Чакай да затваря. Какво правиш па сега? Ти ще го направя, че. Къде ще ме гледате? Къде? Що мириш тук на кибрит? Не, защото пали кибрит. Ами за какво си пали устата кибрит? Ами защото трябваш и такова на това. Ами си го изрязала и това така. Бала, това има да диша. Ай, изчезви да пусна като смукачка. Ето сега пойде изчезва. Така е кой? И ти изчезви с баща ти. Това е това рокля. Това е моя рокля е. Да. И ти си слагаш дрехите. Прани, такова ще вриш да ги буваш навън. Много силно да ти кажеш. И на сега ги цапам ме. За какво чувства два дела като това дела? Ми! Да ли си взел нещо мое, че ще... То кибрит не е за игра. И ножицата и тя не е за игра, защото ще...